Така че ако ви се играе, вярно се чудите дали играта, която искате да играете, ще я има там, просто им кажете, че искате и тя ще бъде добавена. Няма от какво да се притеснявате. Да, добре. Хайде на морето! Скачай БМВ-то! Какво стане ако... Не мога това! Каква хубава нощ! Ехо! Плати си за действията си! Още ли искаш? Още ли искаш? Искаш ли да ти изчезват собените, а? Искаш ли да оставиш без генитали, а? Дано да ме демонетизират. Мъжете са от мен! Айде, ела! Айде, ела! Искаш ли ти да останеш без генитали, а? Идва точно! Чил! Чакай, май мога, доколко сам мога да... Какво стана, ма? Нали беше много отворен, а? Искаш ли сега да ти отрежа гърдата и да те накарам да изядеш, а? Държай, не ме доближавайте или ще убия! Не ме доближавайте или ще я убия! За каква се мислиш? За каква се мислиш? Ела тук. Пази ме! Моля те! Ела тук! Айде! Хареса. Добре. Тая игра е забавна, тая игра е забавна. Така както вече разбрахте, това видео достига до вас благодарение на VR Варна, най-голямата VR зала на Балканите. Ако гледайки това видео ви се доиграе, винаги може да ги посетите и няма от какво да се притеснявате. Ако Варна ви се струва далеч, винаги може да отидете и да посетите и залата им в София. Също така в това видео играя синглплеер игра, но причината за това е, че нямам приятели с VR очила. Или каквито и да било приятеля. Но пък ако вие имате, винаги може да ги вземете и да отидете да се забавлявате заедно там, играйки някои от многото им мултиплеер игри, които те също предлагат там. Даже може да съберете групичка и да играете в тайната им стая, където да се забавлявате по повод рождени дни, тимбилдинги или просто е така без да има никакъв повод. Аз лично се забавлявах много играйки, сигурен съм, че и на вас би било готино. Благодаря на VR Варна, че подкрепят мен и канала ми и че забавляват хората с техния VR experience. А нека сега да продължаваме с